Все пак днеска да покажем Гошко как карал. По-хубаво, защо той... Хайде да накажем хора. Ето е най-бързата тотала. Как газата е, който е по-бързо, а тази е по-бързо. Къде покаси малко. Гошко! Гошко! Виждате? И още един път. Още един път имаш. Ще се редуваме ли? Не. Да мене, чули? Да мене, спирай. Абе, много малко вдига, Нимо. Много малко вдига. Хора, как гледахте? Много малко вдига. Виж. Може ли отново? Много малко вдига. Не. Виж. Леле, аре. Дай. Оттам. Хора, виждате ли? Още един път имаш. Чакай кола. Леле, кола, влиза, брат. Ева тук. Аз да стъпкава можем. Вечеш на камерата. Спирай! Не го пусна.